Хлібе. Не, хліба. Добре. Прий, от начало го. Не, от начало. Но добре няма идея. От начало го. Ми па от начало беше слово. Казвам сумата, поетично. Аз какво съм убаво облечена, само съм да ма гледам. Не, може да се пенца. Ой, милата тя, от кома ще бе? Какво ти се случва? Айде танцуй, не ме гледай сега мен.